И сега много радост. Чухте ли сега какво ще кажете? Много хубаво махате, хайде да повторите. Чухте ли? Чуй, букваче, Ти сега ще кажем Богом вече. с много радост, с мъничко сега. А сега слушайте по-добре. И поемаме далече към вълшебни светове. Ето ни силата, читава обичте отведе. Може ли да го прочете, моя казва, за да чуете? Да. Хайде,